Рецидивист с множество провинения на пътя е мъжът, който вчера удари майка с двете и деца на тротуар в Ямбол. Оказа се, той има 9 акта за нарушения, сред които каране без книжка и шофиране след употреба на алкохол. Подробностите сега от Мира Безус. Мъжът, който удари с колата си майка с две деца, може да получи от 1 до 6 години затвор. В случая вината му се утежнява от предишни провинения на пътя. Жената и едномесечното й бебе остават тук в болницата зад мен. Майката все още не може да се отърси от шока. Майката и едномесечното момиченце вече са стабилизирани. За сега остават в болница. Важното е, че сме живи и здрави. Имам охлузвания, кръста ме боли. Не мога да ставам. Майка ми е при мен и ми дава малката да я кърмя. Помагаме да се обръщам и така. Емилия е с диагноза черепно-мозъчна травма и комоцио. Няма спомен какво се е случило. Екшенът обаче се разиграва пред очите на 7-годишното и момченце. Той е видял как съм паднала, бебето как е излетяло от количката, стояла насреща и е гледал. Дошли са хора, са го поели, нали, и бебето са взели. Мене са ме качили в линейката. Първа помощ на децата оказва жена от близките блокове. Аз като я погледнах, като замина колата, тя, защото сигурно като е падала и количката е обърнала с падането и просто гледам как с ръчичката те просяга. Момченцето голямото беше на една страна, един човек го държеше, ма то преди да отида, то преди да се струпа, то беше самичко, викаше: майко, мамо, мамо, мамо. 31-годишният шофьор Яни е добре известен не само на полицаи, а и на хора от квартала със своя буен нрав. Той е малко по... как да кажа, избухлив, нали, така, като по-агресивен човек. Аз, доколкото разбрах, е бил в нетрезво състояние. Второ, да бусне жена с дете и да избяга, това е... нямам думи просто. Освен любител на високите скорости, според хората в квартала, Яни често посягал към алкохол и дрога. За властите той е поредният рецидивист на пътя. Има 9 наказателни постановления, по които са му налагани наказания за нарушение на правилата за движение, включително шофиране с висока скорост и шофиране след употреба на алкохол. Шофьорът остава в ареста за 72 часа. За новините на Нова от Ямбол, Мира Безус.